Там дарение пристигна вчера в МБАЛ Света Петка. Това, което на мен ми направи голямо впечатление, е супер модерен уред, който дезинфекцира и убива всякакви микроби. Подробности сега ще разберем от юристът Милена Миланова, която има наистина голям пръст, бих казал, в осигуряването на осъществяването на това дарение. Добро утро, имаме връзка с нея по телефона. Добро утро. Честит празник пожелавам във връзка с Георгиев ден на всички празнуващи, на всички хора и на цялото население на град Видин. Честит празник и на вас. Кажете ни повече за това дарение, откъде идва и какво представлява този уред, който от вчера говорим само за него. Мога да кажа, че това дарение се събира в разстоянието на един месец от три жени, които са организатори от кампания България за лекарите. Това са госпожа Десислава Оланова, госпожа Сибина Григорова и госпожа Кристина Стефанова. Инициативата, която поехме с тези жени, се случи може би повече от месец и половина. Имаше събиране на дарения във връзка с Александровска болница за едни респираторни апарати, които в последствие дарението от Александровска болница беше върната на господина дарител, и тези три жени успяха в разстоянието на 8 часа да съберат сумата от 220 000 и повече за Александровска болница. Това мен ме потикна, като видях колко са борбени, да се обърна с молба към тях дали по някакъв начин биха съдействали, помогнали на Видинската болница в този кризисен момент. Тези три госпожи веднага откликнаха и първото дарение, което направиха, бяха към хирургично отделение град Видин. Това са на предпазни маски PFF3 и висококачествени костюми на Дюпон. Последствие събраха огромна сума, мисля, че в размер на 77 000 лева, за да закупят, за да закупят тези апарати. Тези апарати, това са вид лампи, уреди за дезинфекция с много висок клас на интензивност на УВ-лъчи, марка Philips, модел Терминатор 2020. Тези лампи в помещения, както не само за помещения, но и за облеклата, за маските, за леглата, в 20 минутов предел могат да изчистят 400 квадратни метра. Това означава, че за може и половин ден този апарат би могъл да изчисти цялата болница. Това изчистване означава унищожаване на всички вируси, бактерии и по този начин да допренесе по някакъв начин пренасянето на вируса, коронавирус, да бъде унищожен във Видинската болница. Освен този уред, те успяха да дарат и същата УВ-лампа, която ще бъде монтирана на линейка. Нали, тя е преносима, така че може и на всяка една от линейките. Вместо да се извършва дезинфекция, нали, след всяко возене, когато бъде включена тази УВ-лампа, тя извършва дезинфекция на цялата линейка по същия начин, както уреда в болницата, и убива всички микроби. Разбирам. Дай Боже, наистина да е това дарение да е решаващо за справяне с кризата. Тук-що чухме от Националния оперативен щаб, че има още двама заразени лекари, което наистина е притеснително. Как гледате на цялата тази ситуация, докато нямаше нито един заразен, изведнъж пламнахме цялата област? Вижте, аз имам своя гледна точка, нали, като човек, като индивидуалност. Смятам, аз съм го казвала не за пръв път, и в групите съм споделяла, и на стената си, и съм разговаряла. Мисълта ми е такава, виждам, че и днешните заразени са също от хирургично отделение. Казвала съм го,
докторите, не конкретизирам само в хирургично отделение, но тъй като говорим в момента за там, това са лекари, които също са на първа линия, защото тук се борим директно с живота на човек и когато пристигат хора, които се нуждаят от незабавна, неотложна, спешна помощ, оперативна, тук няма как да се отреагира дали човека, който е пристигнал в болницата, е с зараза, няма как да бъде установена. Но смятам сега, че с тези предпазни облекала, с това, което болницата получава, може да се вземат някакви мерки, с които да се предпазват нашите доктори и медицинския персонал в болница Света Петка. Дай Боже, наистина. Дай Боже, защото малко ни останаха докторите в региона и трябва да ги пазим. Във връзка с това бих искала от името на населението на град Видин искрено да благодаря на всеки един по-отделно лекар в болница Света Петка, на прокуриста Ивета Найденова, на медицинските сестри, включаем и санитарите, и шофьорите на линейки. Това е много важно, защото те непрекъснато са в пряк контакт с болни хора. Мисля, че те го заслужават, въпреки че са по-малък състав, всеки един от тях заслужава огромна благодарност за това, което правят. И нека всички да се обединим и с каквото може да помогнем на тая болница, защото тези хора, освен че ни спасяват животите, те и даряват животи. Така е, така е. Ами добре, ще следим. Много ви благодаря, че в празничния ден и то рано сутринта успяхте да се включите в нашия ефир. И аз ви благодаря, пожелавам на целия екип, на всички вининчари, на всички слушатели да бъдат живи и здрави и нека да си отпразнуват празника подобаващо, но все пак да се замислят, че в момента също тече това извънредно положение и все пак да бъдат малко по-отговорни и когато излизат, за да се предпазят и за да не заразяват, ако имат някакви зарази и други хора. Дай Боже да ви чуят повече хора. Благодаря ви още веднъж. И аз ви благодаря. Успешен и приятен ден пожелавам. Успешен ден и на вас, юристът Милена Миланова, за дарението, както и за ситуацията в Видинско, наживо в нашия ефир. Ние продължаваме сега с реклама, веднага след което от Розвидин Вест продължава. Останете с нас.